шут! Как се чувстваш, че победи Вилето? Малко тъжен. Вили, как се чувстваш, че приятелата победи? Сигурно да се разбитите ме мечти и надежди. Да. 2, 1, go shoot! Окей. Да, не, не. Ама е с черния левел, така че може да станеш с другия. 3, 2, 1, go shoot! О, глава! Записе, окей. Май ще го раздадете, но по една точка. Нищо, нека се играе. 3, 2, 1, go shoot! Дадах ти. 3, 2, 1, go shoot! Окей? Так. И... не е сбия. Да кек. Кек сбор. Да, че големи. 3, 2, 1, go shoot! Брат, не е калибърняно, не така. Защото не сте чули колкото за това. Да, принципно. Само аз мога да те бия. И това е спинфини. Добре. Браво, наред с си. Внимавай. Само аз мога да те бия. Капо, може да Чакай. Set. 3, 2, 1, go shoot! Ще научиш да се би обаче. Пардон. Set. 3, 2, 1, go shoot! Three, two, one, go shoot! Чакайте, Помогна ли ти? ами да, това се стрипа малко. Окей, ready? 3, 2, 1, go shoot! Печелим ли, колега, печелим ли? Не! Пак. Селваме! Адюс! 1-2. Да, и там гледай да го покажа. Така, окей. Go shoot! Окей, 3. Контакт! И това е over finish 4-1. Добре, камък срещу Дрейк. Кой печели? Само не знам от това дали не се викваш ръката, защото отловена. Не, по-само камък носи... Окей. Не, Съдята кара да се събличат. не, не. Ой! Не, жена ще му бие после. Ще знаеш, другия път съм с код. Има го вече рекордното. 3, 2,
2, 1, go shoot! И това е супер бързия овър. Даже не остане да слезне на 3, 2, 1, go shoot! Окей, контакт. Опа! Не, това си беше овър. 4-0. 4-0. Кенши къмбек със силата на Лана. Така, трети плейт, дай ми какво става сега. Тирано срещу... Wolf Hunt левел. Лухан, давай. 3, 2, 1, go shoot! Окей, клин. Няма контакт. О! Чакай. И това е спин финиш. 5-0. Клин свип. Ицо, как се чувстваш след като го причини това? Аз ги билнах, аз ги бих. Вили? О, мен. Go shoot! Окей. Клин. Контакт. Какво? Овър. 3, 2, 1, go shoot! Окей, клин, ударих се. Точно. Прави се! Добре, справи се. Чакай. Благодаря, че ме справи. Да, бе, че ме... Да, ма ти нямаш. Чакай, не се знае нищо. Нищо не се знае така, в такива ситуации. И това е спин финиш. Феникс срещу Феникс, аген. 3, 2, 1, go shoot! Тук не знам какво стана. Не, actually е окей. Да, окей, аз иска да видя. Той искаш, защото има instant replay. Принципно. И това е за теб спин финиш. Ready, 3, 2, 1, go shoot! Окей, един, оп, контакт. Макираното ме дава. Мале, искаш още? Хайде да видим, тук ще помогне ли тук? Алекс, ще играем двамата. И това е 3-0. Това е гейм Феникс. И бъс финиш. One, go shoot! Къде изпитваме плаха така? Сираното малко превъртя играта. Скача, лети. Феникс се опита да го екстрема. Go shoot! Go shoot! Майде, стой там! Окей. 3, 2, 1, go shoot! Окей, клин. 3, 2, 1, go shoot! Ицу бие. One, go shoot! Ти представяш си. Дръж! Няма. Шут! Go shoot! Даже и двете.